Днес чета коментарите и гледам един коментар, газирай бира. Ето сега ще газираме бира. Доливам си тук до ограничителя. Ето така, слагаме в машината и газираме. Оп, айде още един път. Айде още един път. Пускаме да обезвъздуши въздуха. Оп, още малко. Оп, сега ще извадиме. Оп, добре се получи. Ако искате вие такава машина да си газирате различни неща, използвайте линка в профила ми. С моя промокод VLADUN получавате кола напълно безплатно. Ето едно шенце кола напълно безплатно с моя промокод VLADUN. Сега да пробваме бирата как е. Ау! Доста е газирана.